Имаме с темата война в Европа, войната на Русия в Украина. Стимулирайки военни действия в градски условия, Швеция, това е най-новият член на НАТО, се подготвя за потенциална конфронтация с Русия. Страната наскоро обяви и нов 3-годишен план за предоставяне на допълнителна подкрепа за Украина на обща стойност над 7 милиарда долара. Тези ходове идват на фона на опасенията за нарастващата агресия на Русия. Репортажът, който ще видим, е на Гласът на Америка. Това тренировъчно учение американските войници симулират освобождаването на град, окупиран от руснаци, които биват изиграни именно от шведските войници. Според един от старшите сержанти, този учебен център е един от най-модерните в Европа. Той е оборудван с лазерни системи, симулатори и видеокамери. Уникалното в това съоръжение е това, че всяка сграда е част от нашата система за симулиране. Този център за обучение в реалистична бойна среда е построен преди 10 години. Войната в Украина е накарала шведските военни да засилят обучението си, за да подобрят отбранителните си способности. Напрежението в Украина се засилва от 2014 година насам. Има по-голямо усещане за спешност и в Европа, и в света, и в Швеция. Швеция разполага с едни от най-добре подготвените военни сили в региона. Командира на военната база, където се провеждат обученията, обяснява, че страната му е изградила своите отбранителни сили по исторически причини и подчертава постоянните им усилия за подготовка. Като държава, която не е била член на НАТО и която запази неутралитет по време на студената война, Швеция трябваше да изгради силен военен потенциал, за да може да се защитава, както и голям военно-промишлен комплекс, който да го поддържа. Като член на НАТО, Швеция ще похарчи повече от 2% от своя брутен вътрешен продукт за отбрана през тази година. Тя има за цел да подкрепи алианса с значителните си военноморски и военновъздушни сили и да му осигури контрол над Балтийско море и достъп до Арктика. В допълнение към технологичните предимства, шведската армия се възползва от неутралната по отношение на пола система за набор на военна служба, която осигурява по-широк набор от войници и офицери. Около 4 милиона шведи, почти поравно мъже и жени, на възраст от 17 до 47 години, се считат за годни за военна служба. Няма разделение между половете и това всъщност е силната страна на шведските отбранителни сили. Няма значение от какъв пол сте. Това, което има значение, е с каква задача трябва да се справите. Това, което тревожи подполковник Даути, майка на 3 деца в очакване на четвърто, е как пълномащабното нахлуване на Русия в Украина е променило сигурността в Европа. Тя казва, че на синовете й може да се наложи да служат в армията, но тя и страната й правят всичко възможно, надявайки се да гарантират бъдеще без война. Кратка пауза.